Здравейте с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели, отново въпрос на Марио Развигоров, свързан с представянето на Уилямс, изпратена в деня, в който екипа на Уилямс още не можеше да участва в тестовете в Барселона, като така... Онова, което се интересува Марио Развигоров, е какви са силните и слабите страни на Клер Уилямс да ръководи отбора. Изобщо какво се случва с екипа, големите финанси, които идваха от Ланс Строл миналата година, не помогнаха, нито пък споразумението за възможността Мерцедес да използват услугите на Валтери Ботас, с което се намалиха. Финансовите средства, които отбора трябваше да отделя за задвижващи системи. Изобщо какво става с някога славния отбор на Уилям? Ще се превърне ли той в нещо като Заубер, Алфа Ромео при Ферари, т.е. отбор, който прави някакви изследвания, изобщо един спомагателен тим към основния? Много е интересна темата Уилямс, наистина. Много е болезнена дори за една най-малка част от феновете на този екип в целия свят. Реално това е исторически погледнато третия по успехи тим в Формула 1 след Ферари, след Макларан, след Мерцедес. Може би вече не трябва да погледнем още веднъж статистиката, но тъй или иначе Уилямс е голямо име, отбор, който разполага с много добра техническа база, с персонал, който помни победите, и това представяне в последните години е просто ужасяващо. Моето разбиране за нещата е свързано с няколко много важни компонента. Разбира се и с работата на Клер Уилямс, но на първо место с избора, който самия Франк направи в последните сезони, да преотстъпи част от собствеността на Пади Уол и по един или по друг начин реално екипа в момента да се ръководи не от Клер Уилямс, а да се ръководи от Пади Уол. Мисля, че Пади Уол, идвайки в отбора преди две години и малко, имаше коренно различна философия за изграждането на колата, чисто като структура, като техника. Неща, които не съвпадаха с всичко онова, което преди него Дебер и останалите бяха направили като аеродинамична философия, например, на изграждане на колата. Първите години след въвеждането на хибридните технологии, Уилямс беше реално в най-малка част от състезанията в позиция да изпращаше пилоти на подиума да постигне успех в квалификация, бореше се за победи дори в състезанията, и с идването на Пади Уол нещата отидоха изключително в съвсем различна посока по отношение на работата на шасито. Значи шасито и задвижващата система бяха в тотална дисхармония. При положение, че колата бе изграждана в една посока, в положение на няколко сезона, Пади Уол, идвайки, искаше веднага да я обърне и да направи от нея един малко или повече Мерцедес, там където той имаше огромни опит. Нещо, което никога няма как да се случи за някакви месеци, за някакво много кратко време. Миналата година в Австрия имах възможност да бъда в една група, която говореше с Пади Уол доста дълго. Той беше много откровен, каза, че чак сега, т.е. миналия сезон, някъде в средата, отбора започва да работи според това, което той желае, като методи, като организация, като настройване на шасито, като изобщо, като изграждане на философията, и някакви резултати започнаха да идват. Но Уилямс буквално удари дъното в този период, и си мисля, че ако някой има в огромна степен вина за това, тима така да реалира, така да тръгне в коренно различна посока, именно Пади Уол. Съжалявам, но той е изключително уважаван, много добър инженер, но просто може би този рязък завой, който искаше да направи във всички посоки, в организация, в управление, в взимане на решения и най-вече в изграждането на колата, доведе до това съвсем различно представяне. Сега, новият автомобил, който най-после започна да участва на тестовете в Барселона, е изграден вече според неговата философия. Но
самото забавяне, самата невъзможност колата да стартира в първите два дни на тестовете. Реално 4 часа сутринта в сряда механиците, за да сглобят в сряда, при положение, че понеделник и вторник вече са зад гърба на всички, да сглобят колата някакси, да започнат някакви тестове. Всичко това говори за една недобро планиране, което пак е в градината на Пади Лоу, и при положение, че една кола се изгражда година и половина приблизително, проектирането и започва година и половина преди старта на тестовете, т.е. някъде в средата на 2017 година започва изграждането на концепцията, след това има много строго изградена програма за това кога ще бъдат първите изследвания, CFD анализите, след това аеродинамичните проверки в тунела и вече самото производство на компонентите. Всичко това е изключително добре позната технология на всеки един в Формула 1, и ти да се забавиш с този опит, с тези ресурси, които имаш, и да не пуснеш колата на пистата в точно определеното време, това е изключително сериозен пропуск. Самата Клер, която малко или повече трябва също да организира работата в екипа, няма капацитет да бъде по някакъв начин фигура, от която зависи цялото техническо развитие на отбора. Райан Ордрискъл, който пък се занимаваше с финанси, бизнес, позиция на отбора в Формула 1 като цяло и така нататък, също не е човека, който трябва да свърши тази работа. Просто Пади е този, който трябва да вземе малко постепенно абсолютно всяка една ниша, която Франк с изтеглянето си, вече с възрастта си, с невъзможността си да ръководи отбора, трябваше да поеме, и мисля, че във всички тези компоненти нещата не тръгнаха в добра посока. Съвсем не бяха лишени от основание всички слухове, че по някакъв начин ще се разделят Франк и Пади, независимо, че той му даде акции, че вече Лоу е един от съсобствениците на Уилямс, но в крайна сметка такъв тип отношения винаги се решават. Спомнете си, че Тото Волф беше съдружник на Франк Уилямс, но продаде дяловете си, намериха се варианти, при които двамата се разделиха, финансиране и всичко останало. Фактът, че Уилямс загуби много спонсори, които отидоха при Racing Point, които отидоха при другите отбори, загуби много позиции, загуби много пари от лошото си класиране, и в крайна сметка Клер е, как да кажа, изключително позитивна личност, която се опитва в максимална степен да тушира огромните напрежения, които винаги възникват при една подобна ситуация, но нейната сила е в пиара, нейната сила е в доброто представяне, в това, че е дама, която в падока се ползва с много добър имидж, и по някакъв начин тя по-скоро може да помага. Тя никога не е била в състояние да ръководи отбор от Формула 1. Мониша Калтенборг, си спомняте, в Заубер имаше подобни функции, много по-високо поставена беше тя от Клер, и в крайна сметка не завърши добре и нейния престой. Така че Клер прави според мен всичко, което е възможно. Тя е емоционално вързана с баща си, с майка си, с това, което те са направили изведнъж. Нещата съвсем не се развиват в добра посока. Дали ще бъдат в бъдеще бе отбора на Мерцедес Уилямс, дали това е тяхната перспектива? Аз съм сигурен, че Франк за нищо на света не би искал това да се случи. На времето отказа дял на BMW, тогава отбора му можеше да бъде както Макларен Мерцедес, съвсем друго ниво да отиде. Той искаше да бъде едноличен собственик. По-скоро не. По-скоро си мисля, че Уилямс ще направи всичко възможно, за да може формулата 2021 година така се промени, че те като частен отбор с ограничаване на бюджетите, с някои други изисквания, да получат отново един по-добър шанс за изява. Те са много силни, между другото, в политиката, и Клер, и Пади Лоу, така че там могат да се преборят. А за кандидати за Б отбор на Мерцедес има поне няколко екипа, така че по-скоро Уилямс ще се опитва да запази в максимална степен независимост. Дали ще успее, предстои да видим. Благодаря за въпроса на Марио Развигор, ще бъдем отново заедно скоро.